Дни преди очакваната приказна сватба на Уилям и Кейт Мидълтън ще разберем вълнуват ли се англичаните и колко точно се вълнуват. Тези, които живеят в търновското село Хотница, там е самоотвержения ни кореспондент Боян. Здравей, Бояне! Христос воскресе! Христос воистина воскресе! Какво се случва при теб? Сватбата в английския кралски двор действително е събитие номер едно не само за британците, но и за почти целия свят. През последните месеци буквално бяхме засипвани с информация за детайлите около самата церемония. Ясно е, че гостите там ще бъдат около 1900, поканени с сър Елтън Джон, футболиста Дейвид Бекъм, дори и бившият ни министър-председател господин Симеон Сакска-Кобургоцки. Тук сега до мен, за да ни разкажат повече за емоциите, които вълнуват англичаните далеч от къщи, поканихме Ан и Том от село Миндия. Вълнуват ли се хората, които са далеч от Англия, но техни поданици, от това, което се случва в Англия? I'm a little excited, малко. Малко съм развълнувана. Защо малко? Да, Why little? малко. Обаче аз съм български сега. Аз съм българка сега. I have lived here 7 years. Живяла съм тук от 7 години. If you want to English. But we see on the television Prince Но гледаме по телевизията принц Уилям и Кейт. И те са много мили хора. Изглеждат като много мили хора. Каква сватба да очакваме? Малко по-различна, по-съвременна или изцяло съобразена с английския кралски етикет? I think the etiquette will be traditional. Мисля, че етикет ще е традиционен. Yes, like all the other weddings. Също като предишните сватби. Чува. Бояне, чуваш ли ме? Не чух. Искам да те помоля да попиташ твоите събеседници, понеже съм сигурна, че всъщност англичаните отчаяно търсят заместник на Даяна. Виждат ли в лицето на тази двойка и на Кейт в частност новата Даяна? Търсят ли англичаните заместник на Даяна в лицето на Кейт Мидълтън? Princess Diana in the face of Kate Middleton. Може би, maybe. Може би. Yes, да. Том, харесваш ли си новата принцеса, новата английска принцеса? Do you like the new British princess? I've seen her on the Bulgarian TV news. Гледал съм я по българските новини. And she seems very beautiful. Изглежда много красива. Intelligent. Много интелигентна. I think she will be a good queen one day. И мисля, че ще бъде добра кралица един ден. Как си представяш сватбата в петък? How do you imagine the wedding on Friday? I think it will be a mixture of. Мисля, че бъде смес от традиционна they will put their new mark. И съвременна сватба с традиции. But mainly traditional. Но по-скоро ще бъде традиционна сватба. Добре. Живот като в приказки ли да очакват новото младо семейство? Should the young couple be expecting a fairy tale life? Благодарим ви. Благодаря. Благодарим ви. Много съжалявам, много приятни хора си намерил, но за съжаление нямаме как да говорим с тях още дълго. Само да кажа, че